приятели зрители, в новия епизод, мисля, това трябва да е втория епизод на Clash of Clans. Така, какво ново има? Супер малко е такова имам. Нали, като вляза в плана си, да старат на... Проблемът е, че виж, ние сме 7. И да, нека сме 7 и е по-трудно да таковаме. Нека да паднем един път. Това вече ще ни вземе 8 часа. Това е много. Там. И ще го нападам този пиш, защото вече го нападнахме. Нищо не. Това след като... Не, аз си говоря. Да се нападаме джеймите. И ще вземем човека. Сме добри. Супер мега фокус. Да. Има една звезда. И да. Това не мога да се занася активно, като разрушат всички дефенсори, започват да бият и по елексира. И да. А сега пусна му таблета, за да си дам пак джаями. Не съм готова за такова. Ой, да. И вижте, имаше това. Това е нападаме китайски. Нападаме китайски, толкова сме зло. Вижте, той е така не памета хората да си правят базите, защото е много лошо. Топа, защото е много лошо да... Да знаете, че интернетът ми е такова, ама да. Защото ми даде 31 копийка на го взе. И да. И хора ми, аз не знам, че сега защо пусна това клипче. Но иска да ви нали само да ви дам да ви покажа неща просто. Имаме и едни миньори, които са много, които ти минават по такива. Че си пробвам. Да, също аз мога сега да се върля на това за 2 часа. 20 години. Което обаче аз няма да имам, аз няма да мога да направя. Аз нещо такова. Аз ще ми пусна. И ако не знаете, нали? Така ми се поредва. Да. Така и апгрейдвам в барака. Да, хора, вижте от видеото. Но бяхме близко да станем днеска 7, но просто не. Искаме и това много за тази лаборатория. 25 000 е много за мен. Много. О, да. И можем вече да се помни. О? О? Няма точно. Добре, имаме нали на Фенс. Не, първо. Първо ще сложа ето този канал, който не знам къде ще го сложа никъде. Но идея нямам. След което ще размърна малко така. Ще го сложа така, за да пази там и тук. И да, сега вече сме така. Добре, след като взема този Archer Tower и ще го сложим за място вече. Ама, това е една минута, което не ми е приятно. Archer Tower никъде къде ще го сложим. Няма никъде. Добре, ще разминавам се ли? Значи, за така,
ще направя така и живота ще ми е хубав. Това аз ще сложа този Archer Tower. Ето тук. Ето тук. Там. И няма да мога да го сложа заради тази тъпа скала, която си иска 10 000. Да я такова. И да, хора. Защото не включи. Не, че не беше от хората, те хората искат много интересни видеа. Аз нямам правото на по-интересни видеа от тези. Просто аз не съм добър в клипчетата. Извинете, what the fuck? Така. Като тук. Така. И да, тук не мога да слагаме. Тук не. Да, и аз се направих много лошо базата, затова виждате. Така, един. Мога remove file, къде е move file? Ето. Ето, е така мога. Така. Save. Опа, няма да успираме сега. Нещо си ми изписа, аз не видях какво ми изписа. Да, имаме и морфи, които са много приятни. Нека да ги наслагам. Да ги наслагам си. Който насам. Така. Така, който натам. Просто на децата. И тук ни стига. Да, и това се изглежда много по-добре според мен. Мен ми изглежда много по-добре. А да, какво? Мога да го редна. Добре? За 1 час. Обаче. Ама... Беше сложи тия бомби. Са приятни. Те са, нали, бомбички. И съм сигурен, че хората ще напомнят. И аз ще трябва да смена. Тук трябва да рискувам нещо. Айде ще рискувам... Е това. Просто ще направя така. Такова това. Такова така. Ще такова така. После ще такова така. Такова така. И аз сега да мога да го сложа. Дали всъщност се спести една стеничка. Успея, бе. И пак не мога да го сложа. Ще направя пак така. Тук ще се ядосам. Ще такова така. Тя ще дойде така. Това ще такова така. Мога и така. Не. Такова така. Такова така. Ето така. Така. Това ще може да дойде така. Като аз си казвам. Така. И виждате, че и мортър имам. Дефенс ще ми е много добър. И ако се чувствате, това за 180 000, ако видяхте. Да. Ще е много тегаво за такова за успяване, ама някакво се прави. Добре, аз ще се гледам минишките, нали, това е по-голям левел. Ще огледам и тя кампове, за да мога да вземам повече такива. Но съм нападнал с такива. Извинете, играя нали на това. Само да се донейтна, да си донейтна такива. Добре, виж сега.
би трябвало да ми сега ще ми спише, че съм дал текст с Георги. Кой ми е дал? Аз си дал това. Да. Хора ми, какво ми е за днес? Не знам, мисля. Ако имате нещо, което да ми кажете, да си направя по-интересни клипчетата, долу имаме коментари, отидете долу, напишете дали ви е харесало клипчето, ако не ви е харесало, дайте дизлайк, ако ви е харесало, дайте лайк. И да, хора, това ми и за клипчето, не знам, няма да такова, защото обектив. И хора, повече аз не знам. За да гледам това арчетава, който аз не мога. Или, значи само за 500 трябва да дам 2 джема. Аз съм 3. Да. Хора, ще изчакаме още една минута. Това ще отворя и ще сложа да ми се... сега трябва. Ще имам едно да. Тук 300 да дам. Добре. Ще ги дам след една минута. И да, хора. Надявам се да ви харесва моят ключ, ако сте видели това клипче. И харесате го, споделете го, да си развия моя канал. Аз съм нов от днес, качвам клипчета. И ще се надявам, ако го лайкнете и ако време като казване, ще направя още едно клипче днес. И да. Хора ми, какво друго да ви кажа? Просто няма какво да заказване. Защото ми... трябва да има. Аз не знам какво да кажа. Да. Ще остава тук едно такова, пънето остава такова. Трябва сега да мога или да не мога, не знам. Не. Защото не мога да го сложа. Не мога да го сложа, аз нямам стенички. Leave a comment. Извинете, оставете коментар. Ви харесва видеото. Поделете. Да сложете тази миничка да се такова. И да, ще се видим след 1 час. Да пак се такова. И да, хора, да какво да направя, защото аз не искам да атакувам същото просто не мога. Не мога, просто не трябва и не искам. Защото ще си изхъба 10 часа щит. 10 часа е много. Да, хора, господин ще играта е невъзможно да съберете нещо. Не, възможно, всичко е възможно. Да, хора, не знам какво да ви кажа. Да, тази бомба, аре да не остава тук. Става и така. Би трябвало да се спести на стеничка. Като няма да ми помогне, ама... трябва да се... Не. Помага. Така. Хора, аз винаги трябва да спра клипа. Извинете, защото е 15 минути, а не ми тя да на 15. Така. И хора, айде довиждане. Бъдете здрави.